И здравейте хора, аз съм FireStarBG и това ще е последният ми клип за идните 5 дена, защото заминавам на зелено училище, както казах в Клубоп епизод 1 или 2. Заминавам на зелено училище, също с мен и нова 14 заминава, няма да качва клипове и да. Днеска ми е последното клипче, снимам го вечерта. Изчакайте малко хора. И сега ще да... Тада, върнах се. Имах един проблем. Днес ще играем играта War Card. Извинете. Да влизаме в нея. Играта аз съм я играл и най-после реших да снимам клип на нея. Кралското ми име King 2005. Готово. Така ще се казвам. Включваме играта и ето я. Тук са ни неща, за които имаме. Тук имаме карти. Трябва с картите да убиваме тези. Тоест, Welcome to Warcraft. Ни туториал. Не трябва туториал. Така че... Почувай. Сега ми заработва. Сега той. Молите не слагайте си. Смисъл. Ох. Добре. Пълно се и той. Сега да чуем с армията. Ооо, 14. Не. Всъщност, добре, да. Не да го чак толкова замъка. 16. Добре, сега отивам да нападам. То пък нямам такова, бе. Ще го увелича това с 15. Сега с 15, окей. Да. Сега. Негов ред. Колата се оправи. Не. Той се пълни. Той ще не е честно. Сега чеме да го нападаме. После ни така да искат повече, вземат повече кръв. За това не знаете. Така, 4, 3, 2... Не. Стига с тия пълни, бе. Всъщност, хубаво пълни сега. Всяка дойдат да те убия с тия помощници. Дай. Сега ще ги имам тия. О, Magic Build. Нямам какво да сложа. Сложа и това. Което ми дава пари. Окей. Давайте си. Извинете бе, стоп за малко на клипа. Чао. Да, хора, както видяхте, и много 14 ми пише. Да продължаваме. Ще го нападам се и това. Айде, нападай. Печеля. Замъка е мой. Да. Тоест, вече имам 2 замъка. Сега са ми апгрейдите, ако искам да ще го покажа. Ето, тук някакви неща магийки. Мислям, че ги запомним много добре. Ето, тук може да си купим дракон, може да си купим такива стрели. Аз в принцип бих си купил ето това. Ще взема и орела, защото го обичам. И ето това. Толкова ми стигат.
Почваме още една война. Сега, ако мога, след малко пак ще снимам на играта. Само малко мога. Скип, защо го натиснах, бе? Толкова ли съм тъп, бе? Боже! Да, аз хубаво, че го натиснах. Много хубаво, че го натиснах. То много. Сега как ще ги убия? Гледай, сега не мога да сложа. Това мога да сложа, па няма напълно. Кофта. Напълно. И разгидай. Най-после. Стишки. Не, бе! Извинете, хора. Не знам какво забравя вече. Направо, не знам. Къде ми беше ума да го натискам? Къде ми беше ума? Ще загубя тази игра. Няма нищо. Ще ми другия печална. Да, аз съм много силен. Това е направо. Вече мога да го използвам. Добре, ще вижте. Като съм много умен. Айде, бе. Ако остана, бе. Дали беше много умен устроено, ма? То пък. Абе, я не дей се го пълни. Аз мога да се го пълна, айде. Окей, и аз си сложа такова. 7. И неговото е такова. Какво е спят? 18, аз ще сложа това. Печеля! Хора, ще спра клипа на пауза за малко. Да, хора, завръщам се. Мисля това да за този епизод. Минах 2 замъка. Лека по лека така ще минем останалите замъци. Да. Довиждане, хора. Надявам се, клипа да ви е харесал и чао.